Здравейте, аз съм Сън. Това е името, което Иринка ми даде. И когато пресъздаде моя образ, роден от един нейн сън, сънят е онова пространство, в което умът забавя ритъма си, успокоява се и се отваря към вътрешния свят. Идвам от друго измерение, света на човешкото въображение и креативност. Вътрешно пространство, което има силата да променя начина, по който вие чувствате и възприемате реалността. В ръцете си държа сфера от светлина. Тя е вашата опора за фокус, вашата визуална котвас, мястото, където вашето внимание може да си почине. В този канал ще ви съпътствам в упражнения за водено визуално внимание. Тук не е нужно вие да затваряте очите си, нито да си представяте вътрешни образи. Вниманието се насочва към това, което виждате, към светлината на сферата, нейният цвят, нейния блясък и нейното плавно движение. Този тип визуален фокус помага на ума да се успокои, да намали вътрешния шум и да навлезе в естествено състояние на спокойствие и присъствие. Първите видеа от тази поредица са кратки, с продължителност между 4 и 6 минути и използват различни цветове на сферата, всяк с конкретна терапевтична цел, като успокояване на ума, регулация на емоциите или укрепване на вниманието. По-нататък ще откриете и упражнения с персонализиран фокус, където вие можете да изберете свое намерение, вътрешно желание или аспект от живота си, който искате да промените. В тези упражнения воденото визуално внимание подпомага изясняването на вътрешния фокус, укрепването на намерението и подкрепя плавни промени в начина, по който вие мислите, чувствате и се свързвате със своята реалност. Чрез тези упражнения се работи върху успокояване на ума, намаляване на тревожността и вътрешния шум, насърчаване на релаксация и яснота, укрепване на самооценката и мотивацията, подкрепа на интроспекцията и самопознанието, стимулиране на волята, улесняване на личната трансформация по безопасен и осъзнат начин. Не е необходимо вие да полагате усилие. Достатъчно е да гледате, да слушате и да позволите на вниманието да се подреди естествено. Аз съм тук, за да ви водя, да ви съпътствам и да уважавам вашия ритъм. Всяко наблюдавано изображение е вътрешна стъпка. Всеки момент на внимание е семе на промяна. Позволете си да забавите. Позволете си да наблюдавате. И нека светлината намери своя път.